Пък млад български фермер, който произвежда малко известни у нас пролетни зеленчуци, могат и от него нещо да си вземат. Говорим за супер храни, които съдържат много полезни вещества. От няколко години Христо Анчев отглежда във фермата си в Дюлюница аспержи и ревен. Въпреки че отначало никой не е вярвал в неговата инициатива, продукцията му вече е много търсена на фермерските пазари и от реномирани ресторанти. Историята разказва Ана Минева. Христо Анчев работил няколко години в Великобритания. След като се завърнал в България, решил да отглежда аспержи, въпреки че приятели го разубеждавали и не вярвали в неговата инициатива. Първото нещо, което ми бе дойде на идея, че аз защо в България да не мога да отглеждам аспержи, като в Англия, в повечето западни страни са много популярни и много хора ги търсят и са водят супер храни. И просто една сутрин се събудих и реших да го направя това нещо и след около 1-2 месеца всичко беше подготвено и първото поле през септември 2017 беше засадено. Всички, които споменах, че мисля да отглеждам на аспержи, всички ме мислеха за луд и казаха, че за това нещо в България няма пазар и по-добре да се откаря от сега, отколкото да инвестирам някакви средства. За няколко години фермата се разраснала до 6 декара с 25 000 стръка аспержи. В момента тече беритбената кампания на пролетните култури. В началото бяха само аспержите, но сега почнаме да отглеждаме много, така да се наречат, супер зеленчуци. Едното е ревена, което това е моята цел да го популяризирам на българския пазар. Правим различни дегустации с него. Христо Анчев все още е единственият производител на ревен в България. Това е зеленчук, но начинът на приготвяме по-скоро като за десерти, сладка, лимонади, компоти и различни така неща. Съдържа много полезни вещества и самия вкус така тонизира човешкото тяло. Христо и семейството му не разчитат на субсидии и помощи от държавата, а развиват с много труд и ентусиазъм фермата по пазарни механизми.